Enicom е създадена през 2000 година в София. Вече 14 години фирмата е на българския мебелен пазар. Основна дейност на фирмата е търговията с мебели, аксесуари за дома, подаръчни стоки, всичко, което е необходимо, за да направи човек един уютен и красив дом. Enicom има два магазина в София. Единият е в квартал Дружба, другия е в квартал Надежда, с обща търговска площ 5000 квадратни метра. В нашата компания работят в момента 120 служители. Във фирмата работят предимно млади хора, специалисти в своята област. Очакваме те да са мотивирани, отговорни и да откликват на абсолютно всички изисквания и нужди на клиентите, за да можем ние да постигнем тази цел, която сме си поставили, да вървим занапред и да увеличаваме нашите обекти не само в София и в страната. Започнах 2008 като проектант на кухни, след което след 4 години се освободи позицията заместник-управител на магазин Дружба, за която кандидатствах и съответно спечелих конкурса и в момента заемам длъжността заместник-управител в магазин Дружба. За този период, в който работя във фирма Enicom, аз се изградих като личност, като човек, професионално израснах. Компанията ми даде шанса да постигна всичко това и да надграждам от тук нататък все повече и повече. Дойдем от Сърбия и по националността съм сърбин. Въпрос е какво кара един чужденец да предпочете да работи в друга държава. Това е възможност да се докаже човека един специалист. Enicom дава възможност да опознавам нови страни, нови хора, като ходим на изложения от Германия, Италия, Полша. Чувствам се прекрасно, чувствам се изключително добре от това, че мога да уча, да надграждам себе си. Всеки един момент ти можеш да научиш нещо, което да ти бъде полезно, не само в работата, но и в живота. За всяка една компания много са важни отношения, какви са в компания. Тук са отношения между хора много добри. Разбираме се перфектно, няма абсолютно никакви проблеми. Аз мога да кажем, като чужденец за 3 години и половина не си имал нито един проблем. Просто е хубава среда за работа. Това е най-хубавото нещо в Enicom. Атмосферата е изключително позитивна. Значи, от първият ми ден още в фирмата всички ме посрещнаха изключително, още от първият ден все едно съм стар кадър, така ако мога да кажа. Атмосферата е изключително положителна. Всички ни помагат, когато имаме нужда. Това е доста важно според мен. Преди 7 години започнах на позиция монтажник. Смятам, че показах доста добри качества като професионалист и като характер. И от края на юли 2014 година съм на позиция управител на обекта в Надежда. Дали съм си представил, че някога ще взема тая позиция? Да, представил съм си, защото аз съм изключително амбициозен човек и в фирма като нашата, която дава възможност за развитие на хора като мен, това нещо неминуемо щеше да се случи. Завършила съм средно образование, в момента уча висше, 2 година. Харесах компанията заради това, че тя е една доста стабилна и сериозна, от години установена на пазара. Привличаме това, че колегите всичките са усмихнати, млади. Доста бързо се установих в добра работа с тях. Искам да се развивам и съм благодарна на компанията, че ми даде тази прекрасна възможност. Хората, които искат да работят в Enicom, ще открият една много положителна атмосфера, една много екипна работа и едно желание за непрекъснато развитие в фирмата и в личен план. Компаниите в България. Проект на JobsBG.